Здравей! Аз съм Елена и съм практически стратег за стартъпи и малки и средни бизнеси. Темата днес е ценообразуването и грешките, които предприемачите правят. Често чувам от клиенти, че ценообразуват според пазара. Звучи разумно, нали? Гледаш конкуренцията, слагаш малко над или малко под и си в играта. Само че това е голяма грешка. И днес ще ти разкажа защо. Проблемът е, че когато ценообразуваш според пазара, ти не знаеш две много важни неща. Първото е, че не знаеш реалните си разходи. Колко ти струва да направиш този продукт? Колко ти струва да обслужиш този клиент? И второ, ти не знаеш стойността си. Какво решаваш за този клиент, което другите не могат да решат. И без тези две неща, всяка цена е просто гадаене. Пазарът ти казва, конкурентът продава за 100 лева. И какво от това? Ако на теб разходите са 120, ти не можеш да продаваш за 100 лева. Ти имаш бизнес, ти не правиш благотворителност. Ако разходите са 30 лева, можеш да продаваш за 100 лева и да печелиш по 70. Ама няма как да разбереш, ако само гледаш пазара. Пазарът не знае твоята сметка. Пазарът не знае дали ти си по-добър, по-качествен, по-надежден, по-бърз. Пазарът ти дава мираж, че имаш избор. Истината обаче е, че без себестойност и стойност за клиента ти си просто с вързани очи. Затова моят съвет е да забравиш пазара за един ден. Вземаш един лист хартия. Напиши 3 неща. Първо, колко са ти разходите да направиш една бройка. Всичко. Материали, труд, доставка, поддръжка. И това ти е подът. Под него не слизаш. Второ, надценка или марж. И тук внимавай. Ако искаш да печелиш 50% марж, значи 50% от крайната цена ти е печалба. Ако разходите е 40 лева, тогава цената трябва да ти е 80 лева. Защото 40 лева са 50% от 80. Ако сложиш 50% надценка върху разхода, т.е. 40 плюс 50%, това са 60 лева. Тогава маржът ти не е 50, а 33. Внимавай! Много хора бъркат двете и после се чудят защо печалбата не излиза. Така че, реши какъв марж искаш и го сложи в крайната цена. Трето, позициониране. Къде искаш да си спрямо от другите? Това е избор, не е сметка. Но е избор, който можеш да направиш само след като знаеш първите две. Това е редът. Първо себестойност, после марж, после пазар. А повечето хора правят точно обратното. Гледат пазара и после се чудят защо нямат печалба. Ще ти дам един пример. 2 фирми за ремонтна техника. Фирма А, техният разход за един ремонт е 40 лева, което включва части и работа. Те искат 50% марж, значи крайната цена е 80 лева. Погледнаха пазара, другите са между 50 и 70 лева. Те решиха да сложат 80. Малко по-скъпо, но печелят 40 лева на ремонт. Те продадоха 300 ремонта и печалбата е 12 000. Фирма Б, те не си направиха сметката. Те видяха пазара, че цените са около 60-70 лева и решиха да сложат 60 лева цена. Те не знаеха, че техният разход е 50 лева. По-висок, защото купуваха частите по-скъпо. Те продадоха 500 ремонта, оборотът им беше 30 000, но разходите 25 и крайната печалба 5000. Фирма А продаде по-малко, но спечели 2 пъти повече. Коя фирма е по-стабилна след 2 години? Не тази с повече клиенти, а тази, която знаеше сметката си и разликата между надценка и марж от първия ден. Не остави пазара да ти казва колко струваш. Пазарът не знае колко ти е трудно, колко си добър, колко време си учил. Пазарът знае само какво правят другите, а ти не си другите. Затова първо сметни себестойността. Това е подът, под който ти не слизаш. После решаваш какъв марж искаш. После къде искаш да застанеш. И накрая гледаш пазара. За справка, не за команда. Ако искаш да направим сметката заедно за твоята фирма, линк в описанието.